beh! Io Hajde, Boško! Hajde! Napred! Mora leto biti, ne? Čeka! Ja, vidi. Boško! Boško! Čekaj. Na svoj. Znači, Riko! Držan, kapitan Držan. Ovdje je Boško. Kapitan Držan. On može u vlečki, da ne u vlečki povišćoj. Dobro, Riko, što ne bilo? To sam dobio. Ще дойш да пробвам среќата, па нека и да ви дам. Ако ме долипаш, ще рипам. Ако ме долипаш, ще рипам па. Па ако на два пъти. На два пъти ќе да зарипам сак. Чакай, шишир, ќе ти пашир. Јако. Едно време вика учата, нас ја не учам. Части ми. Камен имаш, ќе уби ме на него, јас. Чакай, камен, поро врчил. Сега далеко да се појме, нека сме теми Јас не видим. Тој не вие. Ајде, Ангеле, иди шо. Ангеле. Ајде, Ангеле. Слушај, па добро сме, не биде шо. Абе не, јадно време многу рипа. А што не може? Ја рипа кубем ма. Ја не може. Не може да може. Слушай, не бива. Победи ме, Божин! Божина! 70 години. 70 години ние не може да живеем. Колко? 72. 72 не повече просто. Ја му признавам сега падна на глава се види. 72. Сега ти ще стърна на глава. Па зад се не възпрехича ме. Не първо. Не първо. Не първо. А паче рипа? Не, триква. А, пачи да. Нас да пиде. Не го става. Сидо, я. Стобувам тя глеба да. Хайде, биде на чапа. Нас да пиде. Той биде на чапа. Ой, да видим спишоти. Браво. Там, това кара. Ще видим шо. Чич. Не! А чекай, защо трябваш ти камери, брат? Защо да ми даш? Трябва. А какво да бира? Защо? Не бива. Хайде още! На половин път! Не бе, Тасо! Ти ритна напред, първо камера ти ги даде напред. Па напред ти надо, бе! Върни ги назад, догари. Добре ги леко. Че бай това не може да не се пати. Рипа и напред. Чакай, пай! Добре, му има. Аз да си удари, си камера. Върти колата и ще ти забавя на колата. Не мога да е камера у нея. Не бе колата, тук иде шо колата. Шо колата, не надирам колата. Колата позади. Колата позади. Колата, нищо. Не бива. Не бива. Се думби си. Олинак. Се думби си колко е. Не си рипах. Той че е колата. Не. Я тук бе само, моите тук бе.
Веќе пазда од киви. А вам дека ви, а?